Светлата епоха на Възраждането е дело не само на отделната личност. Тя се изгради най-вече с участието на целокупният народ, който, воден от своите големи духовни водачи, като Паисий, Софроний, Неофит Рилски и други, заживя с голямата любов към всичко родно – език, историческо минало, просвета и прочие. Надгробната плоча, която потискаше един живо погребан народ, бе отместена. Крилата на народната душа бяха отвързани. Тя погледна природните красоти на своята родина, героичният подвиг на много нейни синове и почна да пее за тях. Разложко, този чудно хубав кът на нашата родина, който е посещаван и описан от пътешественици, е живяло свой самобитен живот и е проявявало свое творчество. Обграден на юг от вечно снежният и красив Пирин, на изток от широката Родопа, над която често се показват усмихнати утрини или кървав месец, а на север Рила, планината, над която много пъти греело сияние на свобода, са влияели винаги върху чувствата и душата на разложенина, и той създал богата лирична песен. Пял е той, като гледал от високо потъналата в зеленина котловина, когато работил из тъмните гори на планините, когато карал товарени кервани от Серес до Виена или когато се е връщал из потъващото в син вечерен здрач, или пък будено от гласовити звънци Разложко поле. Архитект Александър Георгиев Баров е сред най-забележителните творци на съвременната българска архитектура на 20 век. Роден на 8 август 1931 г. в град Разлог, той израства в семейството на строителя, ръководил благоустрояването и обновяването на града и района след освобождението му. Интересна е съдбата на бащата на архитекта Георги Костов Баров. Наследник на стар панагюрски род, той участва като доброволец в Българската освободителна войска с генерал Стилян Ковачев, който освобождава град Мехомия и Разложката котловина. Така той пристига в град Разлог и в следващите 44 години ръководи строежите на всички административни сгради в града и района. Двамата му синове наследяват единия любовта към морето и учи във военно-морското училище във Варна, а другият усета към красивото, стремежа към съзидателството, стремежа за естественото присъствие на природата в града. След като завършва като първенец на випуска на Разложката гимназия, Александър Баров завършва архитектура във Висшия институт по строително инженерство през 1954 година. През всичките години на своя съзнателен живот той запазва здрава връзката със своя учител по математика Петър Бонков и продължава да работи в името на просперитета на родния град. Той проектира зала Универсиада през 1961 година, Олимпийския спортен комплекс в Акра, Гана, същата година, сградата на Българското посолство в Москва през 1977, сградата на Българското посолство в Москва, резиденция Бояна, хотел София, централната градска част с сградата на Американският университет в Благоевград и много други жилищни и обществени сгради в София, Русе, Благоевград, Банско и Разлог. Най-значимата му творба обаче е Националният дворец на културата от 1978 година. Като архитект Баров проектира сградата, а архитект Атанас Агура – околното пространство. През 2005 година НДК получава престижната награда на Международната асоциация на конгресните центрове и е обявен за най-добър конгресен център в света. Благо Прангов е възпитаник и бивш учител по български език и литература в Разложката гимназия. През 1956-57 учебна година той прекрачва прага на училището като преподавател. Постъпва на работа много млад, едва 23 годишен. Той споделя, че Разложката гимназия е учебно заведение със славно минало и неимоверно високи изисквания, както и с завидни постижения.
Тя е първенец в националното съревнование между средните училища в България през 40-те години на миналия век. Като учител, пред него стои нелеката задача да отговаря на високия професионализъм на неговите учители, които му гласуват високо доверие. Учителската професия е една от най-отговорните. Тя не е просто чиновничество, тя е призвание. За поколението на Благо Прангов учителите са били на особена почит и уважение. Днес Благо Прангов отправя послание. Учителите и учениците от Разложката гимназия не трябва да забравят, че са наследници и стопани на столетно училище с заветни традиции. Опирайки се на тях, да ги развиват и обогатяват. Учителите да не жалят сили и педагогически знания. Учениците да усвояват самоотвержено просветата и науката. Да знаят и да не забравят, че те са бъдещето на родината. Вдъхновителят Вячеслав Николаев Шадурски е роден на 2 септември 1896 г. в град Плоцк, Полша, в дворянско многолюдно семейство. По свое собствено желание той пристига в България с тайната мисия, че ще се върне някога в Русия. През 1921 година се установява в Ловеч и работи в каменна кариера. Там преподава френски, немски и други езици. Завършва курсове за преподавател на руски език, като в същото време усилено изучава български език. През ноември 1922 година е разпределен за преподавател в непълната гимназия в град Разлог. Още в първите дни проличава неговата висока култура и умението да грабва сърцата на ученици. Той става стожер в непълната гимназия, през която минават няколко поколения разложки граждани. Като добър учител той допринася за утвърждаването на гимназията. Преподава руски, немски, френски, владее много добре украински и полски, има познания по латински език и дава уроци на студенти. Той остава дълбока следа в просветното и културно дело на Разлог. Шадурски е обичан от своите ученици. За него дългогодишният учител по български език и литература Райна Макреева споделя: Вячеслав Шадурски беше най-необикновеният от хората, които изобщо някога съм познавала. Беше човек с магнетично въздействие, респектираше силно с богатството и широтата на културата си и в същото време неудържимо привличаше. Странно как, но неговата изключителна ерудиция не потискаше, а будеше желание да се докоснеш до нея, да я постигнеш. Димитър Герасимов, актьор, Национален театър Никола Вапцаров, театър Сълза и смях. Един от възпитаниците на Райна Макреева. Роден е на 18 юни 1947 г. в град Разлог, България. Завършва ВИТИС Кръстю Сарафов в класа на професор Филип Филипов през 1970 г. След дипломирането си работи в драматичния театър Никола Вапцаров в Благоевград. През 1973 г. актьорът Стойчо Мазгалов го кани в нов драматичен театър Сълза и смях София. От 2000-та година е артист-солист в Държавния музикален театър Стефан Македонски в София. Известен рецитатор на стихове от Христо Ботев, Иван Вазов, Пейо Яворов. Иконом Никола Ангелов, известен между разложкото население под името дядо Иконом. Завършил в град Разлог на времето си килийното училище. Той със своя благ характер и трудолюбие привличал вниманието на населението още от ранна възраст. Любознателен до голяма степен заедно с други видни граждани подема грижите за напредъка на църковно-училищното дело в града и околията. Недоволен от килийното училище обаче, заедно с другите будни граждани, успява да замени килийното обучение с по-модерното. Настъпва голямо оживление и интерес между гражданите. Повдига се въпросът за съграждане на ново училище при Вакъфов в центъра на града и той се поставя начело на това благородно начинание. С помощта на гражданите, които със свои дарения в пари
камъни, греди, дъски и прочие, съграждат хубаво здание в центъра на града, което бе и гордост на Разложени. В това училище дохождат да се учат момчета от цялата околия. Навсякъде и всякога той бе в най-близки връзки с учителите, които подпомагаше и защитаваше където трябва. Иван Даскалов или дядо Иван Даскалов, както обичали да го наричат съгражданите му, е син на свещеник Михаил Манзурски и е роден през 1836 година. Получил килийно образование при баща си. Още отрано става килиен учител, като през свободното време работел каменоделство. Когато се заговорило за новото учение, за новата метода, той отишъл при Неофит Рилски в Рилския манастир да обогати знанията и практиката си. След завръщането си, той работел като добър учител по нея. Иван Даскалов е бил от малцината учители, които да чувствува такава голяма обич към учебното дело и въобще към издигане на родния си град. Половин век всяко културно начинание е било свързано с неговото име. Преди 90 години, през януари 1928 в Разлог се ражда известният оперен певец Аврам Андреев. Той завършва оперно пеене в Българската държавна консерватория при професор Петър Райчев. Доста преди дипломирането си се явява на конкурс в Пловдивската опера и го спечелва, а после 40 години отдава всичките си сили на това изкуство. Още като невръстно дете, Аврам се проявява като певец на народни песни, но в родния Разлог още в далечната 1922-23 година има изградени традиции в оперетното изкуство, което доста повлиява на преоформянето му. Към читалището учителят Никола Стойчев сформира оперетен състав, в който участва и бъдещия тенор Аврам Андреев. Иначе истинска опера видял в последния клас на гимназията, когато учителите ги завели в София на Бохеми. В консерваторията обаче постъпва без да изучавал музика или пеене. 5 години след освобождението ни от османска власт през 1917 година, нашият град става околийски център, но до този момент има само прогимназия, а средно училище е повече от необходимо. Петър Каназирев е човекът, който усеща обществената нужда и запалва брат си Иван с идеята да открият реална гимназия в родния си град. Пътят до реализирането на тази мисия е кратък. С писмо от 22 юни 1917 година депозират в Министерство на народното просвещение 200 000 златни лева. Идеята е тези пари да се капитализират и в бъдеще да се построи сграда за новото училище. Запознати с идеята на братя Каназиреви, активистите от читалище 15 септември 1903 година и директорът на местната прогимназия Симеон Поп Константинов откриват четвърти прогимназиален клас от началото на 1917-1918 учебна година. Бързо се събират 24 ученици и започват учебната година заедно с първите си учители – Симеон Поп Константинов, Алекси Поп Иванов, Елена Каназирева Мицарева, Мария Бежанова и Димитър Арнаудов. От София пристига Надежда Гидикова, която е назначена за класен ръководител. Нейна помощничка е Александра Кацарова. От цялата страна тук пристигат млади, ентусиазирани учители. Родолюбивите братя плащат заплати, купуват учебници, учебни помагала, осигуряват отоплението и административната издръжка на училището. За бедните ученици те осигуряват квартира и храна в града, а усилията им не свършват до тук. Днес е време за равносметка, а време за размисъл и поглед към пожълтелите страници на историята, за да си спомним, че в началото е онова безкорисно благодеяние на родолюбивите братия Петър и Иван Каназиреви, без чието дарение просветното дело в Разлог нямаше да е същото.